Колата е Renault Scenic 2001 година. Сега ще ви покажа как да си намерите имобилайзера при положение, че само се заключва, но не пали. Схемата е 6636. Давате на контакт. Светкат ви всички светлини. После задържате ключа да ви светне 6 секунди. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Пускате. Пак пробвате. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Пускате. 1, 2, 3. Пускате. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ето виждате, вече не мига. И палите. Успех на всички!